И здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Ние ще играем Майнкрафт с DanimalBG в сървъра ми, който вече е за 1.7.2. И ще започнем да се правим яко холм. Тук ще има поредица от 20 епизода. Не да имаш някакво. Защото искаш ли да оставя сега без броня? Да те видя също Ендърмана. Ай, взимай дърво да си правим холм. Пък ако ни го изгрифат, го банвам някой. Така, аз имам дърво колкото за едно крафтинг. Тук ще гръмна. Той ми устря Уорлда. Не го е срам да серия върху красивия ми Уорлд. Да ги махам тия лайна. Поне ми даде 3 дърво. Малко благороден човече завидях. Него. Сега тази овца трябва да умре, за да мога аз да оживея. И че трябва да умреш. И че трябва да умреш. Аз имах сървър на 1.9. А знаеш какво е якото другото тук? Тук якото е, че имаме айрон наблизо в една пещера. Хъп, хъп. Ти къде си? Събирам да. Ние имаме достатъчно. Аз имам 5 минути. Стига ти толкова. Ама нямаме... липсват ни 2 вълна, за да мога да ти направи на тебе едно легло. Аз ще взема. 2 мил... Чакай. Да, 2. Аз няма да ходя до оная овца. Аз ще се убия малко. Тъпа. Аз съм тук, бе. Добре, седно. Аре, тук ли ще ни е холма или другаде? Тук пусти хода да ги теч. Ок. А те с холма имаме? Те с холма имаме? Не, ще трябва да си търсим холма после. Хубава работа, аз ще се иде под водата. С под водата ми много яки. Знам, че е яко да е под вода там. Ей, тук открих 2 овце. Аз не бе. Взели и вълната. Аз взех. Аз убих една. Вече имаме вълна. Мирно, аз като излезем от сега вода, че трябва да съм в къщата. Да не изгубиш. Ей тук, аре, давай, тук ще живеем. Като бунтовници. Там. Тук вода си имам. Това аз тук ще го разчиста и прави там къщата. Аз слагам за легло вълна. Вече имаме... За мен е това, е горното легло. Така обичам да си ги слагам. Виж, стълбичка от легла. Така, аз ще направя честче. Само да не ми скочи някакъв крипър. После лошо хора. Лошо. Тук трябва, ако знаеш тази команда, какви са инвестори, да не си да ги знаете. Чакай, я да видим. Аз тук не знам как там. Default Game Mode Ban IP и help kill kick help guide game mode effect difficulty добре. Гледам командите. Help 3 save server to dig
Save file. Save. Ало. Forcing save. Save complete. Супер. Това ще го слагам време. Чакай, аз почти. Tail sends private. Stops the server virtual. Spawn point sets player spawn point. Много съм зле. Нормално си се. Окей, аз се връщам, за да... Не, няма. После ще стоя спаун. Уау, как ми тръгна мишката. Как мразя тази геймърска мишка. Знаеш аз да преди сервер, колко як спам бех направил, бех се нала блюда. Браво. Искаш ли по-сега да ти покажа колко яко са? Аз я тръгвам там си в кайта, че ако почти винаги си на блюдата. Ти имаш ли YouTube профил? Имам профил, но не снимам. Ще се абонираш ли за мене? Ще се абонирам, защото... Трябва да имаме някакво дърво, трябва да съберем за ферма за коли не. Виж какъв бък! Не е бък, така си седат край глад. Много интересно. Аз ще дръпна това. Чакай сега да го сейфна. Сейфал. Сейфвам всичко, за да може така. Тук някъде видях, олеле, къде е далече бамбук. Добре, яко ми гради той. Гради ще ти чупих егото, но сега ще ти Открих кол. Баран се свързано. Имаме горе-долу. Сега започвам да събирам. Яко направих тук за иглата, това яко го направих. Браво. Вече имаме една печка и 5 кол. Тъпдърт. Сейфал. Бива. Така. Аз ще ходя да обгледам една степия. Защо ни? Тем за шугър. Оле, имаш да ходиш до там. Оби една сепия и направи книга с перо. Иди и направи една книга с перо, че казах. Аз ще. Няма да ме минеш. Иди ти. Казах. Благодаря. Казах ти да идеш. Ще удрям с лопата. Удрям те с лопата. Не дей мен. Ти е стигна. Сейф. Ау. Как ли ще се приберем? Гледай колко бързо ще стане сутрин, без да лягам. А знаеш какво е тъпото? Какво? Че ви гласа и отвънка. Ако тая вечер на нас това не е проблем. И ако искаш ли да ти кажа нещо? Пробвай се да легнеш. Няма да стане. Да. Защото е сутрин. Ей, глина! Да, знам, аз мисля да взем. Ама няма лопата. Аз ти дадох. Кита всъщност ти даде. Кита трябваше да ти даде лопата. Поне кит съм направил. Да, той кита ми даде лопата, ама не ми си схаби. Не видя ги пред къщата как ти изчисти. А, да. Не видя ги цялото. Да, сега си. Все едно ми забравяш, че като вода. Не ми забравихте го, какво? Яко грама стигаш. А? Яко грама стигаш. Банди. Знаеш ли как да... имаш ли програмата за интрота? Аз
Аз се спях толкова. Сега няма да се прави. На мен ми трябва интро, ама и ми трябва и програма, с която мога да се сложа. Аз след този клип ще пробвам да направя нещо интересно, ама дали ще се получи, не ми е ясно. Ще видиш. Дано ви е харесал клипа, хора. Съжалявам, че е толкова кратък, но така. Направи се малко още. Това хора са малко още един. Да, така че. Ай, чао.